хора, втори клип за днес след невероятния клип на Resident Evil 7, в който много се забавлявах и беше много яко така. Искам да ви питам как искате да разпределям в поредиците на моя канал. Ако искате, напишете в коментарите кои дни наснимам на Resident Evil 7 или на някакви игри. Значи, слушай сега. Напишете в коментарите, ако искате, да. В смисъл, както искате. Графикът, в смисъл, понеделник пишете коя графика сте да снимам и така за дните от цялата седмица. 7 изречения ще напишете колко те така те са 7 игри, които ще снимам по редици. Всеки ден. Аз този график ще си го разпределя и ще снимам всеки ден тази игра, която вие сте избрали в коментарите. В смисъл, напишете така понеделник, вторник и така всички дни в седмицата. Коя игра искате да снимам? За всеки ден по една игра. И това е за клип хора. Коментирайте и решете на коя игра искате най-много. В смисъл, да, най-много. Коя игра искате да снимам в определен ден от седмица? В смисъл, примерно понеделник снимам на Resident Evil, да кажем. Другите дни от седмица снимам на всеки други игри, мобилни или нещо друго. И така. И това е хора. Чао.